Здравейте, представям ви Георги Асенов, ментор по продажби. И имаме един въпрос към него. Георги, кое е най-важното умение, което търговците да развиват в себе си? Сега в 21 век ли? Да. Ами до сега последните 20, 30, 40, 50 години са развивали умението да презентират. Сега трябва да започнат да развиват умението да питат, да знаят как не да пробутват продукта и да говорят за предимствата, характеристиките на продукта, а как да намират проблема на клиента, защото хората са склонни да дадат много пари за онзи, който ги чуе, който ги разбере, който може да се постави в техните обувки. Тогава се изгражда доверие и тогава този търговец се разграничава от всички останали, които ежедневно се опитват да им продават под път и над път какво ли не. Така че ако мога да го кажа по този начин, то умението да емпатично ти да си кажеш, чакай малко сега. Аз искам да разбера тази индивидуална ситуация на този човек, да разбера дали той има проблем и ако аз мога да го реша с моя продукт, как той да продаде на себе си през реална нужда да реши своя проблем. И най-хубавото на това нещо е, че тогава ти не продаваш, а хората си купуват. Защото никой не обича да му бъде продавано. Защото ако някой усети за секунда, че му се продава, неговата амигдала, което е сензора за защита, за опасност, се включва и се казва, о не, тук има някой търговец, който се опитва да ми вземе парите и да направи нещо с мен. Така че обичате повече хората, поставяйте се в техните обувки и най-важното, когато продавате, забравете за продажбата. Ако ти отиваш с намерение, сега тук ще изкарам пари, човек ще го усети на енергийно ниво. Затова отиваш там, за да помогнеш. Това също ще се усети. А когато това се усети, има доверие и човека с радост ти дава пари за нещо, което ще му помогне наистина в живота. Вече знаете кой трябва да последвате за повече съвети как да продавате по-добре. Поздрави от Имаш HR! Чао! Всичко добро!